Здравейте, аз съм Вили и добре дошли в моя канал. В това видео ще ви представя мои любими поредици, които съм прочела. В интерес на истината, отскоро започнах да използвам Goodreads и да си водя бележки за това какво съм чела. Много е вероятно да пропусна някоя книга, но ще се опитам да ви представя списък на тези, които са оставили най-голяма следа в главата ми, след като съм ги завършила. Нямам определен ред на подредба, ще ги карам както ми дойде. Имайте в предвид, че тези книги вече са на пазара и може да се здобиете с тях по всяко време. Първата поредица в днешния списък е всъщност единствената, която притежавам на хартиен носител, а именно трилогията Скъпоценни камъни от Кирстин Гир издава издателство Ибис. Трилогията включва Рубинино червено, Сапфирено синьо и Смарагдово зелено. Това е история за пътуване във времето. Проследяваме 16-годишната Гуендолин, израсла в сянката на братовчетка си, която е подготвена цял живот, за да вземе мястото си в това тайно общество от пътуващи във времето родове. Всеки род има по един носител на този ген и подразбиращо всичко се обърква, когато неочакваните скокове през времето започват, но за напълно неподготвената Гуени. Естествено, имаме и добре изглеждащо момче, за да направи още по-трудни проблемите, които я очакват. На фона на това, че когато четах поредицата, нямах много голям опит с жанра, бях много впечатлена от нея. Не съм сигурна какво ще е мнението ми сега обаче. Общо взето, любовен триъгълник, драми, тайни, още по-големи тайни, които се разкриват в края на третата книга и много политически игри. Определено впечатляват пътуванията във времето, които са описани и объркват, ако не влагаш много внимание. За мен беше абсолютно удоволствие със сигурност обаче. Втората поредица, която искам да спомена, ме привлече със същия елемент, пътуващи във времето. Така че, ако сте харесали работата на Кирстин Гир, тогава ще се влюбите в книгите на Ева Фльорер, Гондолата на времето, Златния мост и Тайният портал, издава отново издателство Ибис. Разликата тук е, че нашата главна героиня Ана изобщо не подозира за съществуването на такова нещо в нейния модерен свят на козметика, топла вода и айподи. Така че, когато попада случайно във Венеция през 1499 година, за нея започват истински изпитания. И да не забравяме добре изглеждащото момче. Трите книги проследяват премеждията им на изключително прекрасни места. Както казах, в първата книга се намираме в Венеция през 15 век. Невъзможно красиво е пресъздадена обстановката, която Ева Фльорер умело е вплела с понякога комичните ситуации, в които попада Ана. Втората книга ни пренася в Париж през 17 век. Като тук няма как да ни изкаже възхищението си от препратката към тримата мускетари, отново невероятно предадена ни от авторката. Любимо! А в третата и последна книга сме в Лондон през 19 век. Тук, освен абсолютно обсебващата атмосфера, се развързват и всички връзки и повярвайте, ще останете с доста въпросителни. Как? Ама той... Какво? Ако това не привлече вниманието ви към тази творба на Ева Фльорер, значи съм пропуснала частта с добре изглеждащото момче. Малко да сменим настроението със следващата поредица, създадена от Дими Кост на Лейни Тейлър, издава издателство Егмонт. Това е нещо, което четах наскоро, но определено се заслужава мястото в това видео. Трилогията включва създадена от Дими Кост, Дни на кръв и звездна светлина и Сънища за богове и чудовища. Това е нещо, което наблюдавах доста време с видеята на чуждестранните буктюбъри и което се радваше на голяма любов и на много препоръки. Обичам Каро, обичам Акива, обичам този откачен свят и повярвайте, наистина е откачен. Свят на ангели, чудовища, война, любов, от всичко си има. Самият факт, че на Каро и расте естествена синя коса, си е достатъчен да се подготвиш за какво ли не в тази история. Пак ще си имате ококорените моменти определено. Не мога да кажа много за този свят, за да не ви разваля удоволствието от запознаването с него, така че който не е чел, какво правите? Хващайте и се наслаждавайте. Няма начин да направя такова видео без да включа една от най-великите жени писателки на съвременната литература и това е именно Сара Джей Маас с нейната поредица за дворовете, издава издателство Егмонт. Знам, Стъкленият трон също си заслужава това място, но не съм я приключила още и мисля, че съм на около четвърта книга и затова ще си почака своя звезден миг. Днешният представител всъщност предстои да бъде продължен в нова трилогия, мисля, но аз се считам тази за завършена, така или иначе. Първата книга е базирана върху Красавицата и звяра доста добре всъщност. Успяваш да усетиш къде Сара Джей Маас е вмъкнала препратките и всъщност доста интересно.
Все пак всички знаем как свършва историята, нали? Да, ама не. Главната ни героиня тук Фейра е въвлечена в свят на феи и магия. И виждаме сюжетната линия от омраза към оглупяваща любов, даже бих казала. И няма да се обяснява много, втората и третата определено са излезе от главата на Сара. Няма приказки, няма препратки, всичко е уникално, завладяващо и пристрастяващо. Чак не мога да чакам да излязат продълженията. Просто четете, моля ви. След това идва ред на най-скорошната ми любимка, поредицата Червен изгрев на Пирс Браун, издава издателство Сиела. Очаквайте скоро видео с какво прочетох през февруари, където ще видите малко повече за третата книга Утренна звезда. Тъй като скоро говорих за тези книги, няма да задълбочавам много, само най-основното. Sci-fi, космос, битки, касти от цветове сред населението, мускулисти и високи представители на управляващия свят и определено много действия и изненадващи обрати. И за да не се повтарям, просто силно препоръчвам. Харесвам да чета истории в този нашия си свят и поредицата на Симон Елкелес определено ми е фаворит. Става въпрос за книгите Перфектна химия, Правила на привличането и Верижна реакция, издава издателство Ибис. Алекс Фуентес. Който е чел книгите, може да ме подкрепи. Това е една тин история за добро момиче, лошо момче, забранена любов, улични банди и братска подкрепа, като във всяка от книгите проследяваме различен брат Фуентес, Алекс, Карлос и Луис. Предполагам, изяснихме кой е моят фаворит. Кой? Алекс. Книгите засягат доста темите за гетото, гангстерите и техния живот. Любовните сюжети са перфектно разиграни и успяват да те вкарат реално в събитията. Даже мисля, че скоро ще се препрочита пак. Симон Елкелес си е направила домашното и определено е оцелила формулата за направата на това бижу. И има какво да ви даде като емоции със сигурност. Какво бихте искали да има в един антиутопичен свят? Ами хора с магически сили, разбира се. Последните две поредици са точно такива, но едно по едно. На предпоследна позиция днес това е Александра Бракен с нейната поредица Тъмна дарба, Неизчезващата и По залез, издава издателство Егмонт. Излязла и четвърта книга като допълнение към поредицата, но ние все още не съм прочела. Идеята на тази тини история стои зад необяснимото разболяване на деца от 10 до 14 годишна възраст, от които доста умират, а тези, които оцеляват все пак, биват изпратени в центъри за рехабилитация. Уж за да ги лекуват, поне така казват на родителите, а реално попадат в нещо като изправителни лагери. Всъщност се оказва, че тази болест им е предала свръхчовешки способности, а нашата главна героиня Руби се превръща в една от най-опасните. Действието се развива в Америка, имаме много политически игри, пътуване с кола напред-назад с Руби и компания, любов и много екшън. Отново поредица, която четах преди доста време и затова не помня много подробности, но за това пък знам, че би ви допаднала, ако харесвате такъв тип книги. Държи в напрежение, срещаме интересни магични сили и интригуващи връзки. По първата книга наскоро излезе филмова адаптация, която не съм гледала още, но планирам някой ден, може би. И завършваме с последната поредица за днес, която също считам за завършена, поне за мен. Нищо, че е излязла четвърта книга и продължават да излизат все още на английски. Това е Разбий ме, разнищи ме и възпомени ме от Тахера Мафи, издава издателство Егмонт. Признавам си, с мъка стигнах до края на първата книга, но веднъж след като стигнах, следващите две ги прочетах за по ден. Това все пак трябва да означава нещо, нали? Проследяваме Джулиет, чието докосване е смъртоносно. Тя не знае защо и как, просто знае, че никой не трябва да я доближава. Трудно е без да издам нещо от сюжета, а така да искам да можех да ви кажа повече. Само ще кажа, че оприличават поредицата на Teen X-Men. Звучи добре, нали? На мен определено ме даде заряд да чета на пълни обороти. Отново политически схеми, любовен триъгълник, силен женски персонаж в лицето на Джулиет и спиращи дъха екшън сцени. Силно препоръчвам, две думи няма. Благодаря ви, че бяхте отново с мен. Ще се видим в следващото ми видео и не забравяйте да се абонирате за канала ми.